Старт рекординг. Добър ден на всички. Днеска ще озвучим статията Бетон от Уикипедия, тъй като бетона е изключително важен строителен материал, който ни говори много както за строителството, така и за нивото на цивилизацията, която го използва масово. Статията е на 111 езика. Бетонът е композитен строителен материал, получен в резултат на втвърдяване на смес от цимент, вода, пясък, едър добавъчен материал, трошен камък или речен чакъл, а в някои случаи химични и/или минерални добавки. Преди втвърдяването си материалът се нарича бетонова смес. Поради сравнително ниската си якост на опън, строителните конструкции, бетонът често се използва в комбинация с стоманена прътова армировка, образувайки стоманобетон. В някои специфични приложения, главно настилки, се използва армиране с стоманени или полимерни фибри. Дисперсно армиран бетон. Неармиран бетон се използва предимно за относително масивни или слабо натоварени елементи. Фундаменти, гравитационни подпорни стени, язовирни стени и така нататък. Изходни материали. Свързващо вещество. Свързващото вещество Портланд цимент, класификация и технически изисквания към Портланд цимента са разгледани в БДС Н 197.1. В зависимост от якостта на натиск, циментите се разделят на класове 32,5, 42,5 и 52,5, като числото показва якостта на натиск на цимента на възраст 28 дни, определена по БДС ЕН 196.1. Според темповете на нарастване на якостта на натиск на Портланд циментите се различават два типа цименти: нормално втвърдяващи, означаващи се с N, и бързо втвърдяващи се, означавани с R. В зависимост от става им различните видове чисти клинкерни цементи, означаващи се с СЕМ-1, и цементите с минерални добавки СЕМ-2, А или Б. При СЕМ-1 съдържанието на Портланд циментовия клинкер в състава на цимента е не по-малко от 95%, а при СЕМ-2А от 80 до 95%, а при СЕМ-2Б от 65 до 80%. Минерални добавки са финно смлени неорганични материали: гранулиране доменна шлака, пепели от тец, млян варовик, естествени пуцолани, микросилициев прах, печени глинести шисти. Най-често видът на цимента се избира в зависимост от условията на работа на строителната конструкция, за която е предназначен. Чистота на водата на сместа. Водата, която се използва за направата на бетонни смеси, трябва да е от пазаря на изискванията на БДС ЕН 1008. Счита се, че питейната вода отговаря на тези критерии и може да се използва за бетон. По-често срещани вредни химични съединения, които могат да се съдържат във водите, са сулфати. Предизвикват сулфатна корозия на циментовия камък. Хлориди взаимодействат с компонентите на циментовия камък, като образуват сравнително лесно разтворими съединения, които в последствие се разтварят и извличат от бетона. Аналогично действат нитрати. Не бива да се използват за направата на бетон и меки води с pH по-малко от 4, тъй като предизвикват разтваряне и извличане на калциевия хлорид Портланд от структурата на циментовия камък, така наречената корозия първи вид. Органичните примеси също не са желани. Тяхното влияние може да се оцени по промяната на свойствата на бетона при изготвяне на паралелни проби с чиста вода и с вода, съдържаща органични примеси. Поради високото съдържание на органични примеси, блатните и канализационните води са неподходящи за изготвяне на бетонни смеси. Добавъчни материали. Естествени добавъчни материали добиват се от естествени находища, кариери, речен чакъл и пясък, или чрез механична обработка на скални материали, трошен камък и трошен пясък.
Изкуствени добавъчни материали получават се чрез термична, химична и друг вид обработка от естествени или изкуствени суровини, отпадъчни продукти от промишлеността, котелни пепели, въглищни пепели. Такива материали са перлитов пясък, перлит, вермикулит, получава се от термична обработка на слюда, шистопорит от глинести шисти, сгория тормозит от пориозна шлака, керамзит, получават се от червена глина и други. Недопустимо е използването на морски пясък и почва. Химически добавки. За модифициране на бетонната смес и в твърдения бетон се употребяват химични добавки. Това са вещества, които се влагат в малки количества в бетона, до 5% от масата на бетона и обикновено се дозират проценти от масата на цемента. Класификацията на химичните добавки е дадена в БДС ЕН 934-2 и е показана по-долу. Водонамаляващи химични добавки. Пластификатори. Предизвикащ увеличение на консистенцията, подвижността на бетонната смес, без да се увеличава количеството на водата за смесване. Запазват консистенцията на сместа при намаляване количеството на водата или предизвикват двата ефекта едновременно. Силно водонамаляващи химични добавки. Суперпластификатори. Предизвикват силно увеличаване на консистенцията, подвижността на бетонната смес, без да се увеличава количеството на водата за смесване, запазват консистенцията на сместа при силно намаляване количеството на водата или предизвикват двата ефекта едновременно. Забавящи свързването химически добавки. Увеличават времето за преминаване на бетонната смес от пластично в твърдо състояние. Ускоряващи свързването химични добавки. Намаляват времето за преминаване на бетонната смес от пластично в твърдо състояние. Въздуховъвличащи предизвикват умерено въвличане на въздух в бетонната смес в рамките от 2 до 6%. Ускоряващи втвърдяването химични добавки. Ускоряват темповете на нарастване на ранната якост на бетона с или без промяна сроковете на свързване. Водозадържащи химични добавки. Намаляват водоотделянето на бетонните смеси. Оплътняващи химични добавки. Намаляват капилярната абсорбция на бетона. Забавящи свързването водонамаляващи химични добавки. Това са добавки с комбинирано действие, намаляват количеството на водата и увеличават сроковете за преминаване на бетонната смес от пластично в твърдо състояние. Забавящи свързването силно водонамаляващи химични добавки. Намаляват значително количеството на водата и увеличават сроковете за преминаване на бетонната смес от пластично в твърдо състояние. Ускоряващи свързването водонамаляващи химични добавки. Намаляват количеството на водата и съкращават сроковете на преминаването на бетонната смес от пластично в твърдо състояние. Съществуват и химични добавки, които не са стандартизирани, като например добавки за бетониране при понижени температури, зимно бетониране. Класификация на бетона. Класификацията на бетона може да бъде извършена по редица признаци. В зависимост от обемната му плътност той се дели на лек, обемна плътност от 500 до 1800 кг на кубически метър, олекотен от 1800 до 2200 кг на кубически метър, обикновен от 2200 до 2500 кг на кубически метър и тежък над 2500 кг на кубически метър. Според условията на твърдяване. Бетон втвърдява се при обикновени атмосферни условия. Ускорено втвърдяващ се бетон чрез топлинна обработка при нормално или повишено налягане. Трето, според едрината на зърната на едрия добавъчен материал. Дребно зърнест бетон с максимален диаметър на зърната по-малко от 10 мм. Филц бетон. Средно зърнест бетон от 20 до 40 мм. Към момента това е най-масово използвания бетон. Едрозърнещ бетон Dmax от 40 до 150 мм. Бутобетон прилага се при изпълнение на големи по обем елементи, неармирани или с разредена армировка.
например язовирни стени. Според експлоатационните условия, при какви условия ще ги използваме? По БДС ЕН 2006-1 HA 2008. Бетони от първа група намират се при условия на нормална въздушна среда до 100 градуса Целзий, не са в допир с вода и не са подложени на външни атмосферни влияния. Бетон от втора група намират се постоянно под вода при положителна температура. Бетони от трета група подложени са на пряко въздействие на атмосферни условия, включително и на отрицателни температури. Бетони от четвърта група подложени са на променливо мокрене и сушене при действието на външни атмосферни условия. Според якостта обикновен и високо якост. Други важни показатели. Сила на огъване, устойчивост на замръзване. Обозначава се с латинската буква F и цифрите от 50 до 1000, което показва броя на циклите на замръзване и размразяване, които бетонът може да издържи. Водоустойчивост. Обозначава се с латинската буква W и с цифри от 2 до 20, което показва налягането на водата, което трябва да издържа цилиндър на пробата от тази марка. За тестване на бетона за замръзване и водоустойчивост се използват тестови климатични камери. Класове. Клас по якост на натиск. Отбелязва се с буквата Б и число след нея, показващо минималната характеристична якост на бетона в мегапаскали. Под характеристична якост се разбира якост с обезпеченост 90%. Например, бетон клас B20 означава приблизително, че при проверка на якостта на натиск на бетона, 95% от резултатите трябва да са по-високи от 20 мегапаскала. Якостта на натиск на бетона се определя върху пробни тела, купчета с сръб 150 мм, които отлежават при стандартни условия. Класът по якост на натиск на бетона се определя от проектанта-конструктор. По БДС 726883 различаваме следните класове бетон: B5, B7,5, B10, B12,5, B15, B20, B25, B30, B35, B40, B45, B50, B55 и B60. Съгласно европейския стандарт, който е и български БДС ЕН 2006-1, класовете по якост на натиск на бетона се означават с С и две числа след него, например С 20-25. Това означава, че минималната характеристична якост на бетона, определена върху пробни тела цилиндри с диаметър на основата 150 мм и височина 300 мм е 20 мегапаскала, а минималната характеристична якост, определена върху купчета с сръб 150 мм е 25 мегапаскала. Аналогично се определят класове на якост на опер. Отбелязват се с БТ, BT05, BT10, BT15, BT20, BT25, BT30, BT35 и BT40. Якостта на опър на бетона има важно значение при конструкции и елементи, при които не трябва да се допуска образуване на пукнатини, резервоари, тръбопроводи и така нататък. Класът на бетона по якост на опън при огъване се означава с BF по БДС ЕН 2006-1HA 2008 при класове от BF1.5 до BF6.0. Якостта на опън при огъване на бетона е от значение при съоръжения от типа пътни настилки и самолетни писти. Мразоустойчивост на бетона е способността му да запазва якостта си или да я променя до известни граници под определението на циклично замразяване и размразяване в водонапито състояние. В зависимост от мразоустойчивостта си, бетоните също се разделят на класове, отбелязват се с F и число, посочващо броя на циклите замразяване и размразяване, при които якостта на натиск не се намалява с повече от 15%, а загубата на масата на пробните тела вследствие на обрушване на леда не нахвърля 5%.
По стандарт класовете по мразоустойчивост са F50, F75, F100, F150, F200. Водонепропускливостта на бетона е свойството му да не пропуска вода под налягане. Тук отново се различават класове на бетона, този път по водонепропускливост. Водонепропускливостта е означение за конструкции, които ще бъдат в контакт с вода. Класът по водонепропускливост се избира в зависимост от размерите, дебелината на конструкциите и стойността на хидростатичното налягане. Отбелязва се с W и число, оказващо най-голямото водно налягане в мегапаскали, при което 4 от общо 6 пробни тела не са пропуснали вода от страната срещу положена на водния напор V02, V04, V06, V08, V10. Класът на бетона по якост на натиск е свързан с плътността на структурата му. Оттам идва и връзката между класа по якост на натиск и класа по водонепропускливост. Обикновено клас B25 има клас по водонепропускливост W0.6. Класът на бетона се избира в зависимост от вида на конструкцията и условията на експлоатация. И така, B10-та и E няма да ги разглеждаме. До тук стана ясно, че има много видове бетони и всеки вид бетон се ползва по предназначение. Ето, изливане на бетон, най-вероятно някаква бетонна плоча за основа на къща. Бетон вече излят. Бетонна сграда на градския съд в Бафало, Ню Йорк. Много интересна бетонна сграда. Натрошен бетон следствие на корозията на армировката. И така, сега да видим статията на немски език. Какви картинки има. Това е бетон, като с този метър се показват размерите на камъчетата, които са вътре. Всъщност това е нещо като мозайка, бих казал, защото той е шлайфан отгоре. Този бетон. Ето с бетон помпа, как се излива бетон. Ето е бетон помпата. Една, втора бетон помпа. И тук я изливат бетона. И тук е строеж, при който се укрепва този стар мост чрез тази бетонна конструкция. Това е бетонна сграда. Доста интересна архитектура. Това е купола на Пантеона в Рим. Построен от бетон преди много векове. Това е скулптура от бетон. Интересно изкуство. Това е отлят капак от бетон или плоча от бетон. Тук бетона се вибрира, за да се получи по-еднородна смес. Това е някаква графика на различни видове бетон. Това е армиран бетон, който е започнал да се руши. Отново бетон в някакво състояние. Бетон армиран, който се руши. И най-вероятно ще го укрепват. След като го почистят. Това е също железобетонна конструкция. Да видим английската статия. Това е блок от бетон или туха от бетон. Е използвана за строителство. Това е римския пантеон, който бил свършен в 1128 година след Христа от новата ера. И тук това му е купола. Всичкото това било направено от бетон. А тук това може би има и зидария от печени тухли, но не съм сигурен. Интересна конструкция.
Ето го така наречения Пантеон. Това е купола на Пантеона, направен от бетон. Това е някакъв тунел, който най-вероятно е изидан с помощта на бетон от времето на Римската империя. Това е някаква кула, релси с закрепени на бетонови блокчета. Това е в цемент. Това е цемент. Вижда се, че е изолиран от земята, тъй като е силно хигроскопичен. Ако не се лъжа, това беше в Тунис. Това са агрегатите, т.е. включванията за бетона. Това е смесител, т.е. това е бетонов възел или бетонов завод, както искате го наречете, по-скоро бетонов възел, където се смесва цемент с чакъл, с вода и с всичко, което е необходимо, за да се произведе съответния бетон, който бетоновоза закарва на обекта. Това е също бетонов възел 1936 година в Бирмингам, Алабама. Значи Бирмингам, Алабама, 1936 година. Бетонов възел. Смесване на бетон с чакъл, вода и всичко останало. Това е как се прави бетонов под на гараж. Отново се прави някакъв бетонов под, бетонова плоча. Това са някакви басейни, направени от бетон, специален бетон, естествено, водонепропусклив. Това е декоративна плочка, направена от бетон. Това е тестване на цилиндър от бетон, за да се определи неговата якост. Това е Бостон Сити Хол, 1968 година, направена от бетон. У нас също има такива сгради. Явно по това време целият свят са започнали да правят сгради от бетон с подобна архитектура. Това е съда, направена от бетон. Интересна сграда. Това е Рио де Жанейро. Статията е направена от усилен бетон и от бетонови тухли. Това е някакъв басейн, сниман 2009 година, който е също направен от бетон. Специален бетон. Това е базалт, който е полиран. Това е някакви украшения върху бетонна стена и така нататък. Това е офис постройка в Финландия, също от бетон. Това е някакво съоръжение, което преминава през вода и отива в съответната маса от чакъл. Това е рециклиран бетон.
Т.е. те имат сгради, бетонни сгради, които ги разрушават, натрошват бетона и го използват отново за направа на нов бетон. Това е виадукт в Пенсилвания 1915 година, който все още се използва. Т.е. това е бетонно съоръжение вече на 110 на години. Виадукт. И тук е някаква схема за производството на бетон и така нататък. Това е на френски език. Това са 1 кубически метър от бетон. Интересна работа. Бетон. Това е бетон, армиран бетон по време на Втората световна война, заедно с тези противотанкови таралежи, се използва за спиране на танкове. Линията Зигфрид. Интересна линия. Виждате противотанкови таралежи от стоманени парчета, а също така виждате и ето тези бетонови блокове, които, ако не се лъжа, ги наричаха и драконови зъби, които също трябва да спират танкови атаки. И това е камион помпа. Докарва бетона и го изпомпва вътре в сградата, която изглежда я ремонтират. Това е Пломанах някъде си. В един хотел. Перос Гирец. Или нещо такова. И отново тук изливат някаква бетонова плоча. Това е рециклиране на бетон. Т.е. тук е имало сграда, разрушена, и този бетон се натрошва и се използва отново. Така, това беше и на френски, и на английски, и на немски, и на български език. Да видим сега на руски език. Какво е? Ето, това е плочата, върху която ще изградат сграда. Плочата я правят от бетон. И то от определен бетон, армиран. Ето тук е бетон помпата, излива бетона. И това е тук. Явно няма много картинки в руската Википедия. Но има таблици. Клас на бетона и най-близката марка бетон и съвременно международно обозначение. Ако ви трябват тези подробности и справочни данни, може да видите тук или на други места. Това беше статията за бетона. Ако ви е харесало или заинтересувало, абонирайте се. Ако не ви е харесало, не се абонирайте. Стоп рекординг.